Този видеоклип показва как да конфигурирате страница на портал в Ruigi Cloud. Вход. Посетете официалния уебсайт на Ruigi Cloud. Въведете акаунта и паролата си, за да влезете в Ruigi Cloud. Добавяне на страница на портал. Изберете Auth and Accounts, Authentication, Captive Portal. Щракнете върху Add Captive Portal. Щракнете върху Add Page, за да добавите шаблон за портал. Ръчно конфигуриране на страница на портал. Системата поддържа следните два метода за конфигуриране. Конфигурирайте основната информация за междинния портал за достъп. Въведете Portal Name. Задайте Setting Mode на дефолт и конфигурирайте страницата на портала ръчно. Изберете Login Option. Влизането с едно щракване ви позволява да влезете, без да въвеждате потребителско име и парола. Можете също да персонализирате продължителността на достъпа, броя на влизанията на ден, максималната скорост на качване и максималната скорост на изтегляне. Можете да зададете произволен низ от 6 до 9 знака като код за достъп при добавяне на ваучер. Влизането с акаунт изисква да влезете с потребителско име и парола. Влизането чрез SMS изисква телефонен номер и код. Ако е избрано Registration, можете да регистрирате нов акаунт. Щракнете върху Edit, за да персонализирате параметрите, необходими за регистриране на нов акаунт. Чрез включване на превключвателя Show Balance Page можете да видите наличната продължителност, времената за използване и данните. URL адресът след влизане показва URL адреса, който се показва след удостоверяване в портала. В панела Portal Visual Settings конфигурирайте визуалната информация на страницата на портала, като например стил на логото, фоново изображение, приветствено съобщение и рекламно съдържание. Щракнете върху OK. След като страницата на портала се генерира успешно, щракнете върху Share, за да я споделите с други проекти. Щракнете върху Shared Portals, за да видите страниците на портали, споделени във всички проекти. Конфигуриране на страница на портал с помощта на шаблон. Въведете Portal Name. Задайте Setting Mode на персонализиране на HTML и конфигурирайте основна информация за страницата на портала с помощта на шаблон. Щракнете върху Download Template. Отворете пакета и редактирайте съответните файлове. След като редактирането приключи, компресирайте файловете в .zip файл. Клик Upload to upload the .zip файл. Прегледайте дизайна на портала на мобилното устройство или на столния компютър. След като потвърдите, че конфигурацията е правилна, щракнете върху OK. Показва се персонализирана страница на портал. Благодарим ви, че гледахте. Сканирайте QR кода отляво, за да предоставите отзиви или да споделите своите предложения относно видеоклипа. Сканирайте QR кодовете вдясно, за да получите достъп до продуктовата документация на официалния уебсайт на Ruigi RAE. Вашата подкрепа е движещата сила за нашия напредък. Ще се видим в следващия видеоклип.